3, 2, 1. Раздели скоростта на светлината, кучка, в момента ще го трябва. Ай се на спирачка. О, да. Аре, ме, какво направи? Фъри, ме. Даже Айнщайн ме мрази. Да. 5 лева, че се прибия. 10. Чекай, май се. Леко. Сейл! Това пробваме как да го забутаме. Внимание, мати се. Ай, фаренген долу. Момчета, Геш, аз пробваме двамата, ама... Добре. Ама ти си... Нещо друго, бата. Ти си отправи. Не, така нямаш устойчивост. Има. Мен тук не е стръмно, нали знаеш, не развиваш никаква скорост. Не става това как е накриване. Геш, аз пробваме да верно двамата. Я давай ти. Я се окачи ти, бата. Чек. Пусти. Отзад. Само снимам, бе. Снимай. Е така. Готов си. Само, че нямаме... Няма ли забуташ, бе? Идем, бе. Само се дръж здраво, да не забуташ. Не, знам, тук няма боя. Качете се отгоре. А отгоре слизаме долу, ще закъснеш. Как ще се прибият? Ние сме Master Race. And remember, don't try this at home. Again, please. Never again. We are trained professionals. Trained Professionals YouTube и Facebook. Стъпи тук да има контра. Така. Мотики! Мотики! Стой. Е, се пусна аз с телефона да му го пребъл. Аз пробвам ще имат, Геш. Ама се фаща с мен. Спри за малко. Аз пробвам още един път. Вече се дъжда. Айде слизаме долу. Геш, аз пущаме само един път, ама правим повече от 2 метра. Пускай си мен. Двамата? Двамата, ми нека се причукаме. Крайен проблем е, че ми е гур. Дай тук, бе, ти. Jesus. Sweet baby Jesus. Обратно. Обратно не е смисъл, стой тук. Примо контра. Добре, стига. Заеби. Пожеланията ви за празниците? Весели празници. Който го оставя това, благодаря му, ще си го намери тук. Не на едно парче. На едно парче си, здрав си.